Добър вечер, господин Славов. Добър вечер. Атанас Славов, конституционалист, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Казусът от ваша гледна точка е ясен ли е? Има ли съмнение какво казва правилникът на Народното събрание? За мен съмнение не може да има, защото в текстовете на правилника изрично е казано при какви условия започва заседанието. Това е изискването за кворум, което трябва да бъде установено с електронната система. Няма друга възможност, това е предвидената възможност. Така че няма две мнения по въпроса, според мен поне. А това, което... Това, което направи председателя на парламента, за мен е за обикаляне на правилника, да не кажа директно нарушаване, както на правилника. Нали цитира една част от правилника, в която се казва, че той има право да разпореди на квесторите да преброят поименно присъстващите депутати. Тази хипотеза в правилника е уредена за вече започнало заседание. Когато предстои гласуване във вече открито заседание, тогава е възможно това да се случи. Но на етапа на започване на заседанието и преброяване на първоначалния кворум, това е невъзможно по силата на правилника. От друга страна, самата Конституция казва в член 81, че Народното събрание заседава тогава, когато има кворум. И разпоредбите за кворума са детайлизирани в правилника. Така че за мен няма спор. Заседанието, всъщност то не е заседание, то е някакъв разговор, защото няма качеството на парламентарно заседание, не може да бъде считано за парламентарно заседание, защото не е било изпълнено първоначалното изискване за кворум. Има ли шанс и трябва ли ГЕРБ да сезира Конституционния съд за това нарушение на председателя Миков? Впрочем, те му искат и оставката утре, ГЕРБ. За оставката не мога да се произнеса. Те имат право да искат оставката. Колкото до сезиране на Конституционния съд, може да се стигне тогава, когато парламент е взел решение, тъй като Конституционния съд преценява конституционността на актовете на Народното събрание. В случая обаче имаме един разговор в парламента, който не е заседание, нямаме взето решение и аз не виждам какъв ще е предмета на една такава конституционна жалба. Не може да се сезира за действие, което не е обективирано в решение. По този конкретен казус не виждам как ще се сезира Народно събрание. Ако обаче в утрешния ден, когато трябва да се гласува вота на недоверие, се случи същото и Народното събрание излезе с решение, което обаче е прието без да е имало необходимия кворум, тогава вече ще има ГЕРБ основание да сезира Конституционния съд за нарушение на Конституцията. Дали ГЕРБ обаче с днешното си решение утре да не участват в електронното регистриране, не попадат в капан, защото председателя Миков каза, че първата точка в дневния ред на утрешното заседание ще бъде искането за неговата оставка. Те казват обаче, ние няма да ползваме картите, защото вие днес направихте прецедент. Какви са хипотезите за утре тогава? Със всичкото извинение към нашите зрители, че трябва да ги вкарваме в тази тематика, но е добре наистина да чуем конституционалист като вас. Трудно ми е да гадая. Очевидно, част от колегите юристи тълкуват правилата твърде творчески. Да не кажа отвъд разума на съответните правила. Така че каква изненада ще ни поднесе утре българския парламент, не мога да гадая. Но това, което със сигурност беше мога да кажа, е, че днес имаше едно нелегитимно заседание в парламента, което за мен е просто форма на разговор, а не на парламентарно заседание. Ние след малко с Румяна Коларова ще говорим, че политическата битка се изнесе на терена на процедурите, но трябва да кажем, че демокрацията е процедура. В демократичните общества демокрацията е процедура, но демокрацията е и съдържание. Въпросът е, че процедурата съществува, за да гарантира съдържанието. Когато демокрацията е изпразена от съдържание, не бива и не можем само да се фиксираме върху процедурата, но все пак процедурата е последната гаранция срещу произвола и срещу нелегитимното управление. Така че процедурите са важни и те са особено важни в периоди на криза, когато легитимността е поставена под въпрос. Така че простото нарушение на процедурата в случая за мен е равносилно на престъпване на демократичните правила, на съдържанието, а не просто процедурата.